Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате Gplay TV, а аз съм тук с две нови клавиатури от шведския бранд Xtrfy. Сигурен съм, че ако следите нашите ревюта, вече сте чували за тях. Сега е време да ви споделим за тяхната нова серия, която се предлага в два варианта. Първо, клавиатурите са очевидно механични. Второ, с кейл свичове са и могат да се сменят тези свичове. Трето, имаме две разновидности, черна и бяла. Като ще видите след малко, като ги разопаковаме, може горната част да се маха и да се променя все едно профила на самите свичове. Като заговорихме за свичове, имаме кейл червени свичове и на двете клавиатури. Между другото, тук отзад много добре е описано нещо като хайлайт на клавиатурата в по-голям текст и отдолу още по-детайлно е описано всичко. Значи, на всеки един от бутоните можете индивидуално да настроите подсветката. Можете да сменяте свичовете, както вече ви казах. Можете да имате 100% антигостинг, т.е. може да натиснете супер много бутони едновременно и всичките ще бъдат регистрирани. Имате Full NK Rollover, това е същото. 1 милисекунда време за реакция. Имате 2 метров кабел, който е оплетен, сега ще го видим и него, който е Type-C към Type-A. Нямаме никакъв софтуер, т.е. тези от вас, които следят ревютата на Xtrfy, знаят, че те не използват софтуер. Изобщо, и тук е много ме кефи, много хасъл, без напрежение. Айляк е клавиатурата, 841 грама, тежи и има 2 години гаранция. Стига толкова приказки, обаче, уважаеми зрители, вадиме ножовете и почваме да отваряме. Ще започнем с бялата, но ще отворим и черната, защото ми е много мерак да видим как изглеждат, как светят. Имат много яки подсветки по принцип Xtrfy. Така, първото нещо, което ни грабва окото е според мен нещо, което трябва да го има в още по-детайлни размери, тъй като наистина тези клавиатури се управляват само и единствено от бутоните. А виждате, че имаме само такова едно листче, което не пише особено много, но да, сега ще видим дали няма друга детайлна информация, тъй като, да, ето го, това е нещо, което е задължително. Тук е с... Започваме с някакви комбинации. Чакайте да ви гледайте какво става тук. Те ни информират за различните комбинации. Сега няма да минаваме през всичко. Имам обяснения за това как може да махате самите свичове без да нараните основата или самите свичове. Имате обяснения за това как да махате отгоре тази стойка или как да кажа допълнително поставка по-скоро. Сега ще стигнем и до там. Имаме Xtrfy лепенчица. Имаме, колко казахме там, 2 метра оплетен кабел, Type-C към Type-A. Имаме устройство за махане на капачките от едната страна и от другата страна за махане на свичовете. Апгрейдват се нещата. Имаме 2 резервни свича и GG Well Plate с някакво магнитно нещо. Добре, направихме тук яко 1000 неща наслагахме на бюрото, но вижте как изглежда клавиатурата, още преди да съм я включил. Сега, веднага ми прави впечатление, че тук има нещо прозрачно, има нещо странно, има нещо, което не е както трябва. Сякаш клавиатурата има някакъв капак. И то наистина е така. Реално имате два варианта. Единият вариант е да ползвате клавиатурата така, по този начин виждате се отвар... Ооо, колко е тиха. Между другото, има лубрикант, вече това е новата мета, да има лубрикант. Чакайте да я включиме, за да може, докато си говорим тук и обсъждаме нещата, да се насладим и на подсветката, защото също това е и голяма част и от сумата, за която плащате за тези премиум клавиатури, тъй като тези клавиатури не са никак ефтини. Аз естествено една плетах кабела. Вижте сега всъщност, нека да го гледаме. Имаме тук USB Type-C, имаме от долната страна 4 гумички, имаме кръчета, които накрая са гумирани, но са само на едно ниво. Не са на две нива, но са някакви много здрави и много стабилни. Включваме клавиатурата към компютъра. Той кабел малко... така, е сега влезна. И сега очакваме да светне клавиатурата. Както ви казах, няма никакъв софтуер, т.е. не е нужно да инсталирате нещо, да правите нещо, което от една страна
е готино, защото потенциално компютъра ви не се товари от някакви излишни софтуери, но от друга страна пък, ако искате да настроите, както пишеш тук, има за всеки един бутон индивидуална подсветка, ще трябва да си поблъскате малко главата и с тия книжки, най-вероятно и с някое видео в YouTube, защото определено цялото това нещо да го направиш да работи с толкова малко бутони, защото все пак е 65% на клавиатурата, не е чак толкова лесно. Вижте сега обаче как се променят нещата, когато сложиме капак. Аз през това време в бързината отварям и черната, защото ми е много мерак да видим как изглежда и тя. Естествено не очакваме да има нещо по-различно. Ето и нея, вижте как тя има ли го това? Или да, много. Махме го като за начало. Но да, много ми е мерак да видя как ще светне черната. Имайте предвид, че тук си е светнато доста добре. Отново по същия начин, горе в ляво се слага Type-C-то и клавиатурата светва. Сега имаме вариант така. Вие ще го гледате, Ники тук ще направи и още по-сцепени кадри. Между другото нещо, което ми прави впечатление, тук вижте каква интересна основа имаме. Тук имахме ли същата основа? Това е някакво много готино. Не, че най-вероятно някога ще му обърне внимание, тъй като то винаги ще стои така, но да, определено отдолу е някаква по-различна. Сега, нека да сложиме това отгоре. Ще ми е много интересно да споделите в коментарите кой от двата варианта ви харесва повече. Ето така, набързо ви показвам варианта с сложени капаци, така да ги кръстим. Между другото, това тук магнитче, което е GG Well Played, може да се слага ето тук. Реално вижте, то си има магнит. Тук се слага и с някакво... Даже ако си 3D принтнете нещо, можете вие да си сложите нещо, ако искате. Сега, махаме капаците. И така, ето ви един кадър без капаците. Определено интересно въведение от страна Xtrfy. Сега, искам да видим свичовете отдолу, искаме да ги чуеме, защото сега, знаете, че Cherry си бяха черешката на тортата, но Keil свичовете всъщност по никакъв начин не отстъпват. Като качество имат 70 милиона клика живот. Вижте, между другото, доста масивно и готино устройство са дали. Даже ми трябва усилие тук да го отворя, за да можем да го вкараме между капачките. Нека да махнем контрола, примерно. Хоп. Уоу, ние направо го извадим с целия свич. Добре, това не говори много добре за поставянето на свичовете. Сега ще разгледаме. Но действително това много здраво ламаринката хваща. Ето, вижте го, червеният Keil Switch. Фактически те се захващат с две пинчета и застават ето така от долната страна. Което всъщност ви дава възможност, ако вие пък не сте фенове конкретно на червените свичове или пък на Keil свичовете, да си вземете някакви други и да си ги сложите. Сега ще тествам звука, просто искам да извадя още едно, да видим дали ще излезне с свича. Не, не излиза с свича. Не би трябвало да излиза с свича. Със сигурност. А пък ваденето на самия свич би трябвало да става ето така. Да. Имаме щипчици от едната и от другата страна. И реално ето така се случват работите в движение. Сега, малко тест на цъкането. Да чуете звука. Те са едни и същи свичовете, и двата са червени, но ми прави впечатление, че са наистина доста тихички. Натискайки бутоните, между другото, нямаме някакво клатене, което много ми харесва. Добри са стабилизаторите, както ви казах, даже би трябвало да има лубрикант на тях. Модерните неща, слагаме лубриканти на
стабилизатори на клавиатури, но да, не се клатят копчетата, натискам ги тук по краищата. Вижте, всъщност, може би, всъщност виждаме, че имаме и US и UK layout на ентерите. Тоест, има ги и в двата варианта в сайта на GPlay.bg, зависимо от това кой ентер вие предпочитате, може да се вземете и двата варианта. Аз малко съм обърнал така на този на тази страна, но да. Какво друго да ви кажа? Аз лично харесвам много Xtrfy. Смятам, че определено са си много здрави продукти. Тук отдолу основата е алуминиева, леко така уребрена, ако мога да се каже, или все едно е напръскана, по-скоро да, напръскана алуминий. Повече като че ли на мен ми харесва с капака, но пък има нещо друго, че реално сложейки това нещо, тук имаме нова възможност да влизат разни буклуци. Но пък, вадейки го това, можете да изчистите по-лесно. Съм сигурен, че по ръбчетата на това ще се събира буклук. Факт е обаче, че имате възможност да го вадите това лесно, имате възможност да почиствате лесно. Вие трябва да прецените. Подсветката е готина, нямаме софтуер, plug and play, всичко, качествена изработка, масивни клавиатури. Определено, ако имате интерес да си купувате механична клавиатура с всичките тези екстри и възможността да сменяте свичове и така нататък, можете да имате в предвид за тези клавиатури. Към момента на записване на видеото, бялата е намалена, мисля, че струва около 200 лева, а черната е малко по-скъпа, но в този ценови диапазон и с тези очаквания, това определено е едно добро предложение от страна на Xtrfy. Харесва ми колко са здрави и колко стабилно се движат самите бутони. Харесва ми как самата изработка, всичко на пластмасата, всичко си е качествено, както го очакваме да бъде от Xtrfy. И ми харесва как има някаква иновация с тези капаци, която от една страна пък може да не използваме изобщо, но от друга страна в някакъв момент може да го извадите или да го сложите и да си промените малко изживяването с клавиатурата. Това беше всичко от мен и Xtrfy K5. Надявам се, че ви е било станало ясно и ви е било приятно да гледате това ревю. Ако все пак нещо не ви е станало ясно, можете да се насочите отдолу към коментарите и да зададете въпрос. Ще се радвам да ви отговоря или аз, или някой от колегите. Това е от мен, Машини. Цъкнете лайк, последвайте ни в социалните мрежи. Чао, чао и се видим скоро в поредното ревю.